И здравейте, мили хора, аз съм Лалко Янов. В днешния клип ще реагирам Рашко Минчев Масhup 2020. Сега, или 21 или 20, май беше, не знам. Само да проверя. Да, 21, не 20 по-скоро, обърках и така нататък. Много съжалявам, че не бях толкова активна тия понеделници, сряда и петъци, защото ме мързеше много да качвам. Този път съм обещала, че ще реагирам. Както винаги. Клипчета, които са с травестити и така нататък. И севич. Хора, които се правят на интересни. Да, например, Гибо Биберон или Килка, който се прави неизвестен гей. Дека, извинете много. За думата наистина е гей. И продължа да си е гей. Уж казва на TikTok, че няма да бъде гей. Щя да си намери жена. После си остава отново гей. И така. Нека започваме да реагираме песните на Рашко от 2021 и да започнем. Пускам. Вау. What the hell? Не би Рашко Минчев да използвал Photoshop? Па много ясно, че използвал Photoshop. Личи си. Направо ще се гръмна от стената до петите. Никога няма да слушам тази песен. Затова заради вас ще реагирам. Такова нещо. Ако искате. Ау. Ужасно е. Наполовина сега съм пияна. Водката свърши, утеха няма. За душата ми има ли в менюто? О, Боже, хора, ушите ми пукат в момента и получавам всякакво главоболие от целите дял мозъци. Направо изхъбих си половината мозъчни клетки. Като слушам тази песен от ковер на Рашко, на Преслава, ретро песен, която, как беше името? Много давна съм я слушал и се отказах да слушам чалга. Отвратително е. Просто. Като бях дете слушах чалга, но после се отказах. И така, пускам. Рашко, честно ти кажа, ако бях на твое място, щях да се гръмна. Просто. Да бях джендър, как беше там, дето от жена става мъж. Как беше? Джендър. Да. Ако бях на твое място във вида ти, щях да се гръмна. Просто. Не искам никога да си сменявам пол, ще си остана жена и винаги ще си остана жена. Нямам намерение да стана мъж, което е откачено, лудо и психично болно разстройство е това. Да смяш джендерите. Това е. Смяната джендерите. За душата ми направо половината ми се изхъбиха от твоите песни, скъпи мой Рашко Минчев. Ужасно пееш, направо виеш като вълк. Как да ти го кажа, като вълк виеш. И моля те, престани да се правиш на жена. По-добре бъди мъж, отколкото жена. Аз ти дам съвет за последен път. Ти си решавай. Ти си решавай, просто ти казвам. За добро ти казвам. Не, че те карам на сила, какво ли не. Хора всеки път вечно не разбра. Твоите очи ме карат да сторя грях. Моите очи направо ми се затварят, като те слушам. От много хора всеки път вечно не разбра. Например, аз. Как боли? Па боли, защото главата почва да ме боли от твоето виене като на вълк. Глас. Защо ме остави? Какво ти направи? Нищо не ти е направил. Разкарай се.
Как боли? Аз те си вие бе. Знам, че боли. Главата ме боли от тебе, Рашко. Просто ме боли. Прости, защо ме остави? Какво ти направи? Всичките представи за любов ми промени. Ти дойде и миналото заличи. Само тебе искам, но какво ми причини? Ти ме хвърли между 4 стени. Епа, направо и 5 стени, ако щеш. Сега води ме, открадни ме. Добре, че те открадна, че те возя, да просто че те хвърлям през ръката, да се ограмотиш малко при крокодилите и при алигаторите. Да не трябва да се крия, да поцелуваш, така боли ме. Добре, да го целувам какво? Лъсънски туши ли да ти ги цумкам? Аз не бих го направил. Ео. Ще ти бягам на красивите лъжи. Сега боли ме, открадни ме. Там където няма да ни мине. Ти не знаеш как боли ме, но останах и причината си ти. Само болка ли пееш, Рашко? Я пей нещо друго, пей. Нещо корейско, нещо такова. Ама, я чакай, ти не знаеш корейски. Нито пък аз. Я чакай, презиквам те да пееш на песни на английски. С мен. Аз съм по-добра професионистка. Мога да пея всякакви песни на английски, но като практикувам, като се упражнявам, си го мога. Но като не практикувам и упражнявам, не го мога. Така е. Затова практикувам. И това е. Всичките ми тайни ти за мене ги разкрих. И душата ми при тебе. Оф, ушите ми бучат от тебе. Рашко. Я да пропуснем. Място. Не питам кой е съгласен. Те дори да е нещастен. Аз не съм съгласна, Рашко, да знаеш. Като питаш кой, Лалка Янева не е съгласна. Кой се познава? Аз. Всеки бе на всяка рана. Добре. Кой отгоре? Аз съм отгоре. Не прокляси обратка калада, че умиране да имам, но отказване да няма. Добре, ако щеше и без отказване да има. Още добре. Опитай без мен. Добре, ще опитам без теб. Макар да боли го искам, опитай се с мен. Добре. С други да бъдеш близка, не гледай назад. Добре, ако ще се гледам и настрани. Към нашия ад. Добре. Към нашия, нашия, Сашия, ако щеш. И ако жена разбие сърцето в тебе. Добре, например ти с твоето трансформация ще разбиеш всички сърца на мъжете. Гаранция ти давам просто. Не чакай, ела. Добре, идвам пред тебе. Да ме преминеш. Ми се сърце от мене, опитай без мен. Добре, ще опитам и без теб и без това. Без теб ми е окей. Освен с моите приятелки. На ти, Бети. Макар полуши, да бъдеш щастлив. Оф, извинете, че така правя. Това е клипчето, което реагирахме. Само че с пропускане. Защото вече ушите ми направо ще се гръмнат. И главата почва да ме боли. И си хъбих мозъчните си клетки. И целият мозъчен дял ме боли просто. Това е. От мене, довиждане, много съжалявам, че така направих. Редно е. Ако щете да се абонирате за канала ми, натиснете един thumbs up, ако че е гей. И пишете долу коментарите. Това от мен е. Чао!